Добре дошъл в новото Parkside видео. Аз съм Дантес и днес ще ти покажа акумулаторния верижен Trion Parkside Performance 40 волта. Той е мощен и осигурява прецизност при пълна свобода на движение. Безчетковият мотор гарантира значително по-дълъг живот и необходимата производителност. С две различни скорости на веригата, 38 см дължина на рязане и автоматично смазване, можеш без усилие да режеш и по-големи сечения. Благодарение на плавния старт и ергономичната ръкохватка, Трионът стои стабилно в ръката. Металният зъбчат ограничител дава допълнителен контрол. В комплекта са включени също биоверижно масло и здрава защитен калъв. Освен това е съвместим с всички акумулатори от серията Parkside X 20 волта. Знаеш ли, че можеш да видиш всички данни директно на своя смартфон? От температура до степен на зареждане виждаш всяка стойност. Акумулаторният Trion Parkside Performance 40 волта е добър партньор за проекта ти. Кой ще е твоят следващ проект? Напиши в коментарите. Можеш го!